крепостта Овеч край град Провадия. Тя е разположена на високо скално плато, достъпно само по един скален зъбер с широчина от две крачки, на който е издълбан изкоп. Тук се е изпускал подвижен мост, но сега са запазени само входната врата и каменната стена край нея. Легенда разказва, че в пещери под крепостта имало огромно количество от запаси, жито и храна.